Хвърля на земята. Веселушо? Веселуша. Веселуше? Веселуша, да слуша. Слушай внимателно, няма да повтарям. Кой иска да снимаш някъде? Ако снимаш, ей, тук да такова разстояние трябва да бъде. Ела ми, моето момиче, да те обличам. Айде, но. Това да те обличам. Да. Айде, обувай кащите. Дигай гащите. Казвам, че не е. Ела да те облича, дигай кащите. Екстра ли си? Екстра ли си? Хубаво ли? Да? Скочиме в тон в главата. А? Да ходите с кръвка? Да. Значи му оправят пространство. Ще вземи да свърши това. Има 6 минути. Георги си прави. Пешо, питат ме, една мацка ме пита, Голи, колко ме правите ли? Аз викам, да, тя Пешо ще прави. И... Не правиме, по принцип не правиме. Толкова бил педерастия, била, то вече това да ще да прилита. Още почта дига се, малко се изправи седна положение, това въже като видиш околната пред теб, Да, искаме и жена гола нещо да видим. Много студено не е. Добре, че има интернет да видим гола жена. Няма смисъл ние да дигаме. И разставя се назад. Взема си разстояние, да не се фуркат краката, най-вече да се фурка ласка. Пак трябва да журиш. Айде, готова? Стойте. Направо. Ох, бях обладан от дявола, врач. Хубаво си разправиш. Тук ли нещо... Аз имам грейка, ама няма да... Да. Не, това е на краката, няма да... Не, панталоните ми пек изглежда. Не го пускайте още сега. Браво. Не дай да гледаш отдолу, тук нататък гледай само е там, отпред и нагоре. Последните, където се наметят съвента пръсна. Хубаво. Плюс една фотография и може да скачаш. Пусни. Дигни ръцете. Дигни ръцете, те. Браво! Учебник. Подигата, нямаш един да се излезе. Защото не е колко. Кирикатите. Ти ли си това? Това е рянче. И се допира. Аз съм стегнала много
на слънце и да не взема да... Да пуша върху този крак. Да ме спре. Екстремен спорт, дали ще да стане? Но дали ще мога да вървя после? Това е въпрос. Ще разберем. Там ще бяга. Събери краката плътно един на друг. Мирно. Добре. Както и дигай. Закачи се там, дето ти казахме. Ръцете в страни. Сега ще изчакаш малко да се отвъртиш, защото много време го мисли там, къде да се завържиш и се навъртя. Ти време ще ходим да хапнем. Може да хапнем една чекембе чорба с повече чекембички. Валим ли? Не съм ли предател? Ало. Голям кеф. Е, това е.